Здравейте, вие сте с още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Войната между институциите, месеци преди изборите. Каква ще е развръзката? Коментар на Калоян Методиев, доскоро началник на кабинета на Румен Радев. И още, ще издържи ли системата? Пред колапс ли са болниците? Анализ на здравни икономист Аркади Шарков. И така, първият ни гост днес е Калоян Методиев, политолог, бивш началник на кабинета на президента Румен Радев. Здравейте! Добър вечер! Първите мъже в държавата, премиер, президент, здравния министър, няколко негови колеги, главният здравен инспектор, главният прокурор се оказаха засегнати в по един или друг начин от COVID-19. Изненадани ли сме? В смисъл, готови ли бяхме като държава да се реагира в такава ситуация? Кой управлява сега? Би трябвало да управляват легитимно избраните институции в държавата. Не виждам нещо форс-мажорно, дори да си призная честно, понеже бих добавил към вашия списък, изведнъж за 24 часа се изсипаха всякакви политици, бивши, настоящи, провалени евродепутати, какви ли не, които да пускат кметове, които да пускат в публичното пространство, че са болни от COVID. Не знам, но си мисля, че е странно съвпадение днес с едва няколко стотин заразени. Изведнъж процента от тях да се окаже толкова огромен на публични личности, свързани с политиката. Изглежда има и в цялото нещо, според мен, известна мода. Идея, че с това може да предизвикаш симпатиите на обществото и да се харесаш, защото ми се струва твърде странно и съмнително такова струпване на политически фигури в COVID-центрофугата, нека го кажем така. Тоест, виждате някакъв политически сценарий за всичко това? Не виждам политически сценарий, просто виждам желание да се харесаш в тази ситуация, желание да предизвикаш съчувствие. Не изключвам, разбира се, и реално. Кого визирате? Кой иска да има визирам, съчувствие? Кого? Визирам политическа класа в момента. А конкретно е кой политик? Не, конкретно премиерът ли или президентът? Няма да влизам защото в... и двамата са в тази центрофуга. Няма да влизам в конкретика. Просто защо казвам, че прекалено много са имената като съвкупност и е странно, че като процент те са много повече от населението и от процента на това колко са политиците спрямо цялото население. Просто изключително странно. Добре, тогава ако продължим вашата мисъл и теза, оставката, която днес видяхме на началника на РЗИ София, доктор Данчо Пенчев, това означава ли, че политиката е взела жертва на полето на коронавируса? Ако трябва да върна една стъпка назад разговора, в държавата всички сме равни. Пред закона също. Така че ако някой си мисли, че на базата на това, че президент, премиер, главен прокурор, депутат или каквото и да е друго е недосегаем и правилата не важат за него, дълбоко е сбъркал, според мен, времето и мястото, на което да взема определен пост. В този смисъл мерките трябва да се прилагат еднакво за всички. Както някои хора по 2-3 пъти в годината, когато се връщали от чужбина, са стояли под карантина по 14 дни и са се лишавали и от работа, и от живота си, така и за политиците трябва да важи също. Те са хората дори една стъпка напред, които трябва да дават пример и да се жертват. А не да ставаме свидетели на опити да се избяга карантината, да се излъже или да се заобикалят законите. Сега, всички сме равни. Тук, като казвате всички сме равни, визирате и премиера, но и президента. Всички. Няма президент, няма премиер. Всички. От чистачката до президента в тази държава всичките имат еднакви права. Тогава прекъснатата визита на президента Раде в Естония, какво е? Той я нарече активно мероприятие, клевета ли или нещо друго? Имаме дума срещу дума. Очевидно някой лъже. Или лъже президентът, или лъжат началника на генералния щаб, генерал Мутафчийски, шефа на военна болница, военния министър. Имаме дума срещу дума и това не е маловажен въпрос, защото, пак казвам,
ако първите мъже в държавата започнат да лъжат за едно или за друго, не спазват правилата, това се отразява на цялото общество. Те трябва да са за пример и в поведение, и в говорене. Какво би стояло зад една лъжа, ако вие наистина сте прав? Какво биха извлекли като дивиденти, който и да лъже? Вие не искате да кажете според вас кой играе роля в тези сюжети? Или ще ни кажете? Всеки гледа, за съжаление, и от страна на правителството, и от президентската институция в момента да слага личния си интерес пред интереса на обществото и на държавата. Какво симпатично има в това някой от двамата наистина да премиерът да е болен от... да е заразен от коронавирус? Конкретно за премиера дадох пример с цялата съвкупност от изсипали се за 24 часа публични личности. Но определено това нещо може да предизвика съчувствие и интерес по друг начин. Вирусът обаче виждаме, че нагнетява икономическо, социално напрежение. Можем ли да кажем, че управляващите владеят положението? Мерките навременни ли са? Не. Правителството действа конюнктурно. Правителството се опитва да решава собствените си проблеми, подчинени на страха, да не наруши някакви интереси и с оглед на това прилага мерките къде хлабаво, къде с намигване, къде закъсняло. Давам пример с стадионите, които не бяха затворени, въпреки че кризата в Италия тръгна от един футболен матч, защото ги е страх от агитките, които могат да излязат и да взриват положението. Аз няма случай да съм се качил в трамвай да няма младежи, клошари или каквито и да е други, които се качват без маски. Тоест не е толкова голям проблема в момента и с степента на мерките, колкото с приложението. И това важи за всички закони в България. Закони в България има за всичко. Проблемът, както винаги, е с приложението. Същото важи и за мерките. Огромната вина е на правителството, разбира се, и обществото не оставам по-назад, защото страда от липсата на дисциплина, на самосъзнание, а и на недоверие. Има група голяма, която смята, че това е конспирация, че няма такъв вирус. И това допълнително създава хаос. Управляващите ли са виновни за това? Не са виновни управляващи, но казвам, че нещата са комплексни и са от серия страни и са подложени на криза. В този смисъл, на фона на всичко това, което сега ни казвате, протестите или ситуацията COVID-19 ще се окажат в крайна сметка решаващи за политическата съдба на управляващите? За това как ще се определят нагласите на предстоящите избори? Протести вече няма. Така ли? Това, което наблюдаваме, е една протестна агония, защото още от самото начало на протестите, които бяха мащабни, които възникнаха спонтанно, бяха справедливи, но хореографите на протеста или тия, които го насочваха, със всеки изминат ден, със всяка измината седмица, буквално самоубиваха протеста. И тук визирам и спирането на метрото, освиркването на Светия синод, хунвейбинските акции пред БНТ, които не спряха от лятото 100-200 човека да тормозят гостите в телевизията, протестите, освиркванията на немското посолство, резолюцията, извиняйте, в Европейския парламент, не се сеща обругаването на сградите, атаката на парламента, която беше абсолютно безмислена. Целият този вандализъм, цялата тази крайност докара протеста до това сега в момента 100-200 човека да се представят в обществото като маса. Над 100 дни се събират хора пред президентството, недоволни от управлението. Искането остава едно и също – оставките. Говорите в момента срещу протестите, които президентът, който доскоро работихте и за когато доскоро работихте, ясно подкрепи тези протести. Какво става? Аз съм казвал за тези протести и в непублична среда. И публично съм ги определял като неразумно провеждани. Протеста, вместо да разшири своето влияние, вместо в момента да доведе до свалянето на правителството, той доведе до точно обратното. Протестът се сви, спихна се, изчезна и правителството остана и се укрепи. Следователно, като теглим чертата, протестът успешен ли или неуспешен? Като теглим чертата на всички тия неразумни и крайни действия, какъв е ефекта? Така че говорите категорично... Говорите за, преди малко казахте, хореографите на протест.
Ние си спомняме как президентът не просто ги подкрепи, той слезе при протестиращите, обясни, че бъдещето на България не се решава на масата или в Фейсбука на площада. Грешка ли е това негово поведение? Той е сред тези хореографи ли? Не мога да кажа дали е сред хореографите, дали е казвал на тълпата, отивайте, атакувайте Народното събрание, тази сутрин трябва да влеземе вътре, или отивайте, мятайте яйца и риба по сградите, или правете вудомагии, което в България се приема за крайно отрицателно, българин е суеверен човек, бесилки и така нататък. Но фактите са такива. Целият протестен потенциал беше разпилян, беше подведен и реално се обърна срещу... Подведен от кого? От тези, които казваха на тълпата, отиваме тук, отиваме там. Грешка ли беше поведението на президент още от ден първи на този протест? И ясно заявената му позиция, и непрекъснатото повтаряне при всяка публика, че трябва да се стигне до оставки, че това е изхода. Вижте, към този момент не съм се замислил на този въпрос конкретно за този ден. Помня деня много добре, беше изключително динамичен ден, изключително наситен със събития, знаете, и влизането в президентството на прокуратурата. Но в политиката има едно единствено нещо, което е важно. Това е крайният резултат. С оглед на крайния резултат, очевидно, стратегията е била грешна. Неговата, на президента ли стратегия? Или стратегията на протестиращите, или то е едно и също? Комбинирано. Серия от грешки, които тръгнаха и свършиха в това, което виждаме в момента. И видяхме последната седмица, вече когато самите протестиращи нападнаха един от лидерите си, Ранета Инджова, пред телевизията. Сега, вие казвате, крайният резултат не е постигнат. Имате предвид конкретните искания за оставката, която е поставена от страна на протеста, но изборите тепърва предстоят. Не знаем... Това е друго. Не знаем как всичко това ще се отрази върху ГЕРБ и върху тяхната подкрепа. Разбира се. Но така, че все още... протест имаше автентичния протест. Начално имаше две цели. Оставките на Борисов и на Гешев. Това протест си изигра ролята, свърши. Сега, ако има нов протест, той трябва да е по съвсем различен начин структуриран. Трябва да е по-спонтанен, да се остави на една по-толерантна среда да изрази своето недоволство. Виждате в Беларус на новините преди да започнем как протестират хората и какъв е мащаба. И друго, ако няма протестност следствие на социално-економически събития тази зима и есен, ние трябва да отиваме към парламентарните избори към март, като стегнато общество и да изразиме там своята протестност чрез гласуване масово и да покажем по един или друг начин искаме ли това правителство или не го искаме. Какъв ще бъде следващия ход на президента? Нямам идея. А какъв трябва да бъде? Защото ако наистина настояванията му, почти винаги публичните в изявления, той казва, призовава за оставка или война до последно, какво да очакваме? Когато отиваш Подскажете на война, трябва да имаш някакви ресурси. По конституция президентската власт има основното си средство общуването с обществото, говоренето. Имам предвид за въздействие. Така че предполагам, че ще продължи да говори. Нямам идея какви са намеренията и целите на институцията. Целите ясно вече през три морета се видя. Целта е втори мандат. Прави ли са коментаторите, които казват, че Радев иска абсолютна капитулация? Нямам идея и няма как да стане абсолютна капитулация. Къде се разминахте с него? Знаем повода, при който се разделихте. Вие тогава и доста метафорично казахте, че предправец и боровец сте избрали. Това беше едно от разминаванията. Това начин... обаче е повода, нали? Каква е истинската причина? Разбира се. Какво означава разминаване по отношение на цялостната политика? Мисля, че неколкократно вече обяснявах казуса. Виждаме по различен начин мястото на институцията, ролята на институцията. За съжаление или за радост, така е конституирана от бащите, които са написали Юлската конституция в началото на 90-те, че тя има представителни правомощия, както останалите 14 президента. И да искаш, не можеш да излизаш от тези Добре, правомощия. Добре, обаче си спомням и едно друго ваше изречение сред първите ви обяснения, защо си тръгвате.
Казвате, че политиката е като айсберга. Виждаш само повърхността и не виждаш това отдолу. Mm-hmm. Какво не сме видели, а вие знаете? Да не би пък нещо там да се крие причината за тези счупени отношения? Виждал съм много неща, знам много неща, но не всичко мога да коментирам и не всичко мога да говоря. Едно по едно с времето нещата ще излязат на бял свят, както виждате и покрай естонската сага, се видя и едно друго лице на институцията, така че постепенно нещата какво ще... Какво лице се видя? От спора между Министерството на отбраната и военна болница и президентство. Какво лице видяхме? Спор по отношение на истината. Кой казва истината и кой не казва. Не случайно в началото на разговора ви казах, че трябва да се види кой говори истината и кой не. Добре. И между Радев и Нинова избрахте Нинова. Защо? Категорично. Защо? Защото смятам, че тя има качества, подготвена икономически, административно, показа воля, израсна политически и има потенциал за решаване на проблемите в държавата. Показала е характер, освен това гледам кои са създателите в политиката и кои са консуматорите. Нинова е един от създателите. Има ли промяна в отношенията между госпожа Нинова и господин Радев? Не мога да отговоря на този въпрос. Нямам или идея. Не искате? Не искам, не мога, в крайна сметка. Сега, вие казвате много добри думи за госпожа Нинова, обаче не виждаме нейните противници и критиките, които се отправят към нея. Че тя не е нещо по-различно от... че подкрепя Борисов лично, че тя е опозиция само на думи. Това са на твърдение на госпожа Елена Йончева. Освен това, нали, помним бекграунда, който е свързан и с БСП. Помним кой предложи Певски. Да не се връщам толкова назад. Как ще убедите избирателите, че наистина БСП и госпожа Нинова са алтернативата? Аз не съм говорител на БСП, но виждам... Не ви ли предложиха вече някаква роля? Не. Около партията в бъдещите не, избори. Не, не. И това бяха част от спекулациите. Аз какво ли не чух за себе си и от разни президентски говорители, които излязоха да се упражняват на мой гръб от вестници. Аз и затова реших да говоря всъщност, защото в един момент се мина границата по отношение на нещата, които разбирам за себе си, пък които никога не са се случвали или не съм знаел. Те по въпроса за Нинова и за категоричността на опозицията нямаме друг лидер в момента, който да е показал характер, да не се е предал и да не се е продал по време на тия 4 години. Чакайте, има време за всичко, нали? Има, разбира се. Когато човек е в опозиция, винаги говори едно, а после виждаме друго. Но въпросът е, че до сега, за тия 4 години, единственият човек, който се е заявил като категорична опозиция, за разлика от протопротестиращите, които се оказаха по един или друг начин свързани с това управление, когато Борисов се разклати, решиха да участват в сценария на Брут и преторианците. Така че, пак казвам, гледаме нещата и в ретроспектива, и в перспектива. Добре, обаче от 2005 година БСП не са печелили избори. Отдръпването от ГЕРБ подкрепа ли е за БСП? Карате ме в момента да коментирам една толкова динамична социологическа среда, която никой не знае, защото имаме огромно недоверие. Имаме около 24% в момента според всички социологически изследвания от хора, които отказват да отговарят, защото ги е страх. Масово хората отказват да отговарят на въпроси за кого биха гласували. Имаме криптовод и то криптовод ще реши следващите избори. Питам ви не за друго, а защото на последните два вота, които си спомняме отлично, Нинова водеше партията и не успя да обърне мача в своя полза. Да. И това го има, но все пак тя спечели президентските избори. Тя направи Радев президент, качи по всички възможни линии доверието в партията и като евродепутати, и като кметови общински съветници, и като депутати. Значи гледаме в политиката не моментната снимка, гледаме тенденцията. Къде имаме ръст нагоре и къде имаме ръст надолу. Това трябва да правим. Тоест, Корнелия Нинова спечели президентските избори, а не Румен Радев? Тя е човекът, който организира, покани, намери и вкара в политиката Радев. Аз за първи път го видях през август 2016. Калоян Методиев, политолог и бивш началник на кабинета на президента Румен Радев. Благодаря за това, че бяхте наш гост. Останете с нас. Продължаваме след малко.
Следващият ни гост е Аркадий Шарков, експерт в областта на здравната система. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Да ви попитам и вас, така взели политиката жертва на полето на COVID, да визирам оставката на шефа на РЗИ и София? Естествено, че взима, особено в сферата на здравната система, политиката в последните, да кажем, може би 20 години, взима постоянно жертви, тъй като, особено последните 10 години, назначенията основно са експертни, за да не се поема лична отговорност от определени лица и по този начин, съответно, виждам и едно текучество на кадри, без да има реално стратегическо структуриране на тази система и да върви в правилната посока. Казвате, така, отказ от взимане на отговорност, че сте наблюдавали. В този смисъл, мерките, които виждаме, че взимат на ниво области и общини, същото ли? Отказ от отговорност на централната власт, управете се на място. Или да речем решението, всеки директор сам да преценява дали да продължава училището му присъствено или на дистанцион. Това също ли да го сложим в графата отказ от отговорност в тази ситуация? Практически, ако говорим практически, това е смислена стъпка, децентрализацията. За съжаление, нали, идеята не е, че някой е решил, че трябва да има децентрализация на взимането на решения. А това, че решенията, докато взимаха на централно ниво, негативите се понасяха от този, който съответно ги предлагаше. Преди това беше министър Ананиев, сега е министър на финансите, сега е министър Ангелов. Ако помните, дори когато се заговори за това, че маски ще трябва да се носят по улиците, заповедта изчака 2-3 дена да зацвият обществените настроения и на втория ден бе отменено от премиера. Та по този начин, от една страна, отговорността пада в момента върху регионалните структури. Факт е, че трябва да поемат своята отговорност за това да се грижат за местно население, съответно и да отговарят по отношение спазването на мерките. Което, между другото, за добър пример може да дадем Пловдив. Пловдив много добре се справя в момента, с въпреки нарастването на случаите, с кризата. Въпросът тук е какво ще се случи с другата страна на монета, което именно бизнеса, както и част от образованието в градовете, в които тези мерки се прилагат по един и по друг начин. И дали неунифицирането в системата, говорейки, когато, понеже образованата система все пак е централно планирана, неунифицирането системата няма да даде и различни резултати по отношение на оценките на учениците и на студентите в края на годината. Повече политика или повече здравна експертиза виждате в мерките и ходовете на управляващите от колко? 7-8 месеца вече насам? Повече политика, но тук трябва да разделяме управляващите от това какво се случва в Министерски съвет, от това какво се решава в щаба. За съжаление, немалка част от решенията на щаба биват потулени още преди да се стигнали до... Да, добре, да изчисти тогава въпроса. Кой в крайна сметка има последно думата? Щаба, където са здравните експерти, или премиера, Министерски съвет? Министерски съвет и в частност премиера. Мисля, че това се вижда от всички зрители. Все пак той идва след лошите, така в кавички слагам, след лошите експерти от щаба, той идва и казва, добре, няма да е толкова тежка мярката и всички си отдъхват. Но това вече, както кажа, тази харизма и този тип поведение, особено в кризата, в която се намираме в момента и набира още по-голяма скорост, като с една снежна топка, води до много негативни последици и до това да изпадат тези, които трябва да вземат реално решенията, министерство и други, да изпадат като тоничен ступор, когато трябва да се реагира на време и на място. Има ли план за действие? И изобщо може ли да има план за действие срещу вируса в такава ситуация, виждайки и другите страни? Сега, ситуацията е динамична. Плана за действие винаги се изразява в динамика. Плана за действие, що се касае до мерките, е спазване на сега съществуващите. И това рези да се извършва своята роля, да проверява местата, дали се спазват мерките за носене на маска, дали има отстояние и всичко останало. Що се касае до това, какво може да се направи от страна на щаба, то тук говорим вече и че министерството от една страна прие една полезна политика, която е 10% от всички болници, които имат договор с Касата, легла да се заделят в страната. Част от леглата в София са свършили, но това не означава, че в страната са свършили леглата. И гражданите трябва към момента да бъдат спокойни за това, че легла ще има. Това може би трябва да го уточним, защото си спомняме, имаше една предишна заповед на министра. Там стана ясно, че трябва да са увеличени, да се разкрият 8000 легла. 4 пъти повече, отколкото са настанени в момента болните. Тоест, нещо стана с тая бройка. Ние ли се объркахме в числа, в цифри или какво? Това се слага, как се казва, предварително, слага се малко кръцото пред коня, преди реално да има нужда, но всяка болница има възможността на местно ниво да реагира, ако се получи такава нужда да приеме такъв пациент, винаги може да добави още един въпрос, е дали има съответно и инфраструктурата, за да поеме такъв тип пациенти с такъв тип заболяване, инфекциозни отделения и по отношение, ако се наложи за тежки случаи, защото тук говорим и за леки, т.е. средни до... Но виждаме случаите, които в новините в последните дни разказваме. Навърнати хора, на шефове на болници, които
каза, от край до тук сме запълнени, сме, няма повече на къде. Има такива, тук говорим за големите областни градове и за болниците, които към момента са основни звена на такива, които приемат COVID. Но има много болници в страната, които все още имат неизползван капацитет, към което трябва съответно и щаба да обърне внимание за това, че може да се пренасочат хора и натам, както и местните структури на регионалните здравни инспекции. Нещо важно, между другото, което е нужно да се каже и сега, забраната за планов прием на част от болница, част от лечебни заведения е вредна мярка в момента. Защото ние само говорим за COVID в последно време, особено както случаите взеха да се увеличават. Но освен COVID имаме много други заболявания, които не търпят отлагане. Тоест не може дълго, за дълъг период във времето да остават заболяване да се развие, така че да стигне степен сериозна, в която първо стойността на неговото лечение ще се повиши и второ човека може и да състоянието му или да завърши с екзодус, нали, с смърт. Да, с летален край. Така че трябва да се, първо трябва да се пусне плановия прием в лечебните заведения. Те вече имат осигурени начини за чисти коридори, коридори за COVID, всичко останало. И от друга страна, когато говорим и за болнична система и за капацитет, говорим и за капацитета по отношение на човешките ресурси. Подадаха ръка към студентите, но подадаха студенти 6-ти курси към специализантите, но подадаха с идеята бъдете доброволци. Ама не се, доброволците не отива по този и начин. И тази подаване на ръка, казвате вие, не трябваше ли да стане много по-рано? 8 месеца не са ли предостатъчно време, знаеки слабостите на системата, да се реагира, да се предотврати, да се помисли по-рано за това? Всички се надяваха, особено когато идоха летните месеци, че това така ще отмине фино и няма да ни посрещне зимата толкова сериозно. Естествено, подготовката именно зависи от това какво визираш в бъдеще, но най-добрата система е подготвената. А когато говорим за студентите, беше говорено още март месец. Въпросът е, че тогава случаите не изискваха допълнително въвличане на тяхната нужда в системата. Сега обаче ги искат. Елата, ще ви признаем стаж, но не само стаж. Трябва да се заплати всеки един ден положен труд и всеки един час положен труд трябва да се заплати на тези хора. Понеже това е много високо рискова обстановка, особено ако говорим за отделения. И пак заговорихме за пари. Обикновено, когато говорим за здравеопазване, в крайна сметка винаги говорим за пари. Разговор, който също сега започва, тъй като бюджет 2021 ще се решава и ще се дебатира тези дни. Има ли в бюджета, според вас, в определените пари за здраве, виждате ли политики, визии, воля за някаква реформа? Или просто пак ще си наливаме едни пари в една каца с много дупки? Волята за реформа към момента не се вижда. Увеличението в бюджета е номинално, то трябва да бъде много повече, особено в години на криза, както в други държави се прави, защото в години на криза заболеваността се покачва и стабилността на здравната система е една от ключовите звена, които трябва да бъдат подпомагани. Що се касае до различните области, тук говорим за леко увеличение в болнична помощ и малко за медикаменти, но цялостно структурна реформирана визия не се вижда. За съжаление, що се касае до реформа, която може да се направи със съфинансиране на системата, то и ние, като експерти и от страна на съсловията, имаше предложение за това 10% от акцизите да отидат за здравеопазване, което са още около 500 милиарда. Особено за година. Тази идея възприемат ли се от... Тази идея към момента се обсъжда единствено гласно, не е обсъдена, нали, по-сериозно на по-широка кръгла маса в Министерски съвет, но това е, нали, обращение към главата на нацията, съответно. Ако желая реално да има някаква стратегия в следващите 10 години, тъй като това изменение в закон трябва да се направи и нещо полезно да се свърши в тази сфера, то е да се прехвърлят акцизи и да се направят акцизи по предназначение. Благодаря много, Аркадий Шарков, експерт в областта на здравеопазването. Благодаря ви. Така се разделяме. До утре веднага след новините в 18.